Здравейте, хора! Не, аз на двамата. Ето ма... Дей то да го трепаме. Да, и аз съм така. Фак. Защото нещо направих, чак отбъгнем. Какво ти е стъклото? Аз съм малко пред тебе, точно пред тебе съм, а не мога да видя. Аз не мисля, че са зелени. Да, ето започваме. Добре, този от лявата ти страна, да го трепаме. Не той, където деве се гласихме, а той другия. Не този, където бях, където искахме да го трепем, а другия. Да, не този, където го трепахме от деве. Аз съм в центъра. Ако целя, да. Ти гледаш ли ме? Ти гледаш. Кой хакер? Ти гледаш ли ме? Стон, брат, е по-силна. Да, аз съм про. Не, случайно съм си кръстили канала Про БГ Про. 3, 2, 1. Ето. Де? Кой? Де? Матос. Да, Матос хакер ли? Окей. Ела към мене. Комши, защо бе? Комши, бе? Защо? Си. А ти ли си, бе? Де? Звучи интересно. Нека идва! Аз го бутнах. И една че... Аз почувствах, че нещо такова ще стане. И затова се дръпнах от тебе. Не, в смисъл, да се отдръпя, за да мога да го ударя този, който ще дойде, разбираш ли? А ти гледаш ли, ма? Ужас.
Да. Ара, няма скапа на Ендър. Я го гледай го него. Ей. Охо, аз съм почти дома. Бай ганил. Ендър перла. Не там. Това е на мица, ме. Край, аз съм мата. Айде! Втора игра, хора, втора игра. Да. О, 3, 2, 1. Стига, бе! Ето ма! Уау, човек! Това не е ли късно? Да. Това път двамата. Вече ме се тази дали аз и ти ще спечели. Да се бием двамата. Защото аз вече печелих. Аз вече печелих двамата, така че дори и двамата се бием един срещу друг. Да, много ме скефи. И 7 точки ти колко имаш? Да ти додам? Абе, ние сме 4 за сега. Колко? Истина. Искаш ли ти? Ела тук, бе. Тия двамата сега ги трепеме. Стига, бе. Тия сега ги трепеме, да знаеш. Тия двамата сега ги трепеме. Кой е ръзна той? Аз убих един. Аз човек вече убих един. Браво, бе. Не е тим за сега. Мисля, до най-накрая тим. О, добре, само чисто. Аз паднах. Да, сериус, да. Нищо, песиме. Какво стана, бе? Уау. Да, че това хора. Това се нарича хора бърза. Да. Какво? И чао от мене.